Монтана е род храстови щурци от трибуст платиклеидини. Значи някои автори преди това го поставят като подрод на Platyclades, но сега се счита за отделен род като част от родова група Platyclades. Видовете могат да бъдат намерени в северната част на Палеарктика от континентална Западна Европа, освен британските острови, до Сибир. Като типовият вид е Монтана, този, който виждате в момента. Те са доста интересни храстови щурци, приличащи на микс между родовете Platyclades и Metrioptera за мен. Но има и доста интересни други видове, които приличат на смесици от други видове и родове. Честно казвам, това е Монтана стрикта, един от по-известните югоизточни видове. Сега, след това имаме Монтана Decticiformis, който ще видите в момента. Монтана Decticiformis е доста интересен и прилича на Decticus albifrons по обща визия. Трябва да го видите след 3, 2, 1 и ето я Монтана Decticiformis, един от по-слабо известните видове, и Монтана медведеви, който е рядък вид, разпространен в определена част на източноевропейската равнина между Северна България и Южна Румъния. Изключително рядък вид с намаляващи хабитати.